Моден коафьор на годината. Здравейте, добър вечер на всички. За мен е чест да връча наградата на най-важната номинация тази вечер, защото ние сме хората, които сбъдваме мечтите си с ръцете си. Това го чух преди малко, между другото, и много ми хареса. Момчи, Момчил Спасов. Добър вечер и от мен. Искам да благодаря за тази оценка, за прекрасната организация от Code Fashion. Да благодаря на моите приятели, на моя екип, които са тук и ме подкрепят. На мен това ми е важно. Много приятели виждам тук. На всички вас искам да кажа, че тайната на успеха според мен е да обичаш работата си. Аз я обожавам. Благодаря ви. Момчил Спасов държи в ръцете си статуетката за моден коафьор на годината. Щастлив ли си от получената награда? Добър вечер от мен. Да, много съм щастлив. Очарован съм от организацията. Благодаря на Code Fashion още веднъж. Не очаквах, че толкова много хора гласуват за мен. Благодарен съм на екипа ми, на вашия екип и на всички клиенти, които ни се доверяват. Ще продължим да се стараем. Дано да продължавате, направим впечатление, че веднага спомена екипа ти. Всеки един успех се гради от много хора. Какво да очакваме още от теб и от екипа ти? Ами, хората, които ме познават, знаят, че аз много държа на хората, които са около мен, на приятелите ми, на екипа ми. За мен те са като семейство. Ние по цял ден сме заедно. Предстои ни откриване на нов, много по-голям салон. Ще ви поканим да участвате. Очакваме. Да. И за мен това е нещо ново, всъщност, за което съм благодарен и на Господ, и на съдбата, че ми се случва. Обичам си работата и нещата се отблагодаряват. Още веднъж честито за наградата и много успех от нашия екип в новия дом на красотата, който градиш. Благодаря ви на вас също.